Днешната тема е първа тема от нов раздел и тази тема е свързана с и целият раздел, не само тази тема, всички теми в раздела са свързани с така нареченото вземане на решение в условия на риск. Нещо, за което ние с вас говорихме накратко първия път, но все пак да кажем няколко думи. Тук става въпрос за това, че ние имаме информация в минало време по множество признаци, включително по един признак, с който измерваме риск. Съответно, на базата на тази минала информация ние изграждаме модел, виждаме как този признак, който измерва риска, зависи от множество други признаци, след което прилагаме този модел в бъдеще време за нови единици, единици, които не са част от съвкупността, която ни е служила първоначално за генериране на модела, като за тези нови единици разполагаме с цялата налична информация с изключение на признака, който отразява риска. И целта е, след като имаме цялата информация, която участва в модела, но нямаме само стойността на резултативната променлива, ние да използваме този модел, за да изчислим стойността на резултативната променлива и на база на тази стойност да вземем решение. Така че всеки един метод в тази група, който е свързан с вземане на решение, се състои от две части. Едната част е модела, който отразява връзката между признака, който измерва риска и всички възможни фактори. И втората част е правилото, по което взимаме решение. Тоест, след като имаме модел и след като по този модел сме изчислили една прогнозна стойност, как от тази прогнозна стойност ние решаваме какво действие да извършим. Сега, това, което ви споменах тогава, че тъй като най-често риска се мери с качествен признак, най-често се мери с дихотомията наличие на риск, липса на риск, то тези методи от този раздел след това могат да бъдат адаптирани и да се използват за изследване на връзки, когато резултата е качествен признак, като тук ще видим, имаме ограничения. Някои методи работят само с количествени фактори, други работят с микс от качествени и количествени фактори. Сега, в този раздел ще има три теми. Започваме с метода, който има най-много ограничения. При него ограничението е, че резултата, признака, който измерва риска, трябва да е качествен, а факторите трябва да са само количествени. Т.е. не може да имаме качествени фактори. Следващия път ще разгледаме друг метод, при който отново резултата, признака, който измерва риска, може да бъде само качествен, но вече факторите могат да бъдат и качествени, и количествени. И накрая, в тема номер 9, ще разгледаме метод, при който на практика няма ограничения. Признака, който измерва риска, може да бъде както качествен, така и количествен, а съответно факторите също могат да бъдат както качествени, така и количествени, така че в някакъв смисъл последният метод е универсален. А сега тук стои интересният въпрос, как може да измерваме риска количествено, защото, пак казвам, най-често риска се мери качествено. Да, не. Аз ви дадох пример с банките. Банката трябва да реши дали да даде кредит. Отговор е да или не. Тоест, трябва да прецени дали клиента ще си връща кредита или няма да си връща кредита. Застрахователната компания трябва да прецени дали клиента ще претърпи застрахователно събитие или няма да претърпи застрахователно събитие. Но има случаи, в които може риска да се мери и количествено. Например, ние с едни колеги преди време, не помня вече коя година, някъде 2014-15,
За малко работихме по едни данни на ЧЕС. И там идеята беше точно да се направи модел, който предварително да предсказва риска за кражби на ток. И се оказа, че самите ЧЕС мерят риска по два начина. Единия начин е да-не, т.е. дали някой краде ток или не краде. Това се установява с проверки. Прави се проверката и се установява наличие или липса на кражба на ток. Но другия начин, по който мерят риска, това е количеството на откраднатия ток. Т.е. ако някой успеят да го хванат в началото, той открадва малко и тогава щетата е сравнително малка. Но ако дълго време краде без да го хванат, той тогава открадва повече, по-голямо количество и тогава щетата е сравнително голяма, така че по този начин също може да се мери риска и количествено. И ние ще видим вече примери съответно в темата, която позволява, в тема номер 9, която позволява риска да може да бъде мерен и количествено. Но сега с вас започваме с първия метод, при който резултатът е само качествен, съответно факторите могат да бъдат единствено само количествени. И тук веднага правя оговорката, този метод, не съм много сигурен, но сега ще проверя. Голяма вероятност, да, този метод изобщо не присъства в PSPP, така че анализа ще можем да го правим единствено в SPSS, а след това, като приключим с SPSS, ще погледнем как се случват нещата и в JASP. Както се говорихме с вас, някои неща в JASP ги има, други ги няма, но така или иначе JASP ще бъде след като свършим с SPSS. Сега, тъй като сменяме задачата, ние до сега в първите два раздела се занимавахме само с изследване на връзки, гледани от различни гледни точки тези връзки. Сега отиваме към вземане на решение в условия на риск. Използваме най-напред този метод с друг файл, където решаваме тази задача. Но вече споменах, че тези методи са адаптирани след това и за изследване на връзки. Така че след като решим една задача за вземане на решение в условия на риск, след това ще се върнем към файла за заетите и със същия метод ще видим как се изследват връзки, когато резултата е качествен признак, а факторите са само количествени признаци, като ще видите, че има настройки. Част от настройките са релевантни за един анализ, но не и за другия. И обратно, така че когато прилагаме метода за едната познавателна задача, правим едни настройки, а когато прилагаме същия метод за другата познавателна задача, част от настройките, не всички, но част от настройките, ще бъдат сменени, но най-напред да отворим този файл, новия, с който още не сме работили, така че припомням дългия път, по който се стига до файла. Избираме файл Open Data. Избираме Local Disk C или трябва да е диск C, независимо как се казва. Там, ако имате, както при мен, Program Files и Program Files по 86, избирате само по 86. Ако е само едно, избирате него. После избирате IBM. После избирате SPSS. После избирате Statistics. После избирате съответната версия. После избирате Samples. После избирате English. И файла се казва BankLoan. Ето този, първия BankLoan, който е само BankLoan.sav. Тъй като има няколко файла, които започват с BankLoan, ние ще работим с първия. Така че това е файла за днес. Т.е. за една част от днешните задачи. За друга част ще сложим стария файл, с който вече сме работили. Добре, ако сте до тук готови, даваме Open и сега да погледнем
каква информация се съдържа в този файл. Най-напред да кажа, че тези последните три променливи, те са допълнително създавани, те са направени чрез някакъв модел, така че ние изобщо няма да ги разглеждаме с вас. А важната променлива е променливата Previously Default. Default, ако си спомняте преди няколко години, когато се говореше за кризата в Гърция, много често използваха този термин. Default, това означава, че съответният клиент е спрял да плаща и този признак, Previously Default, е с две разновидности, 0 и Yes. No и Yes, т.е. Yes са рисковите. Тези, които са рисковите клиенти, които са лошите кредити, те са Yes. Добрите кредити са No. Така че това трябва да го имаме предвид после, когато получим резултатите и трябва да ги интерпретираме. От тук нататък всички признаци нагоре са признаци, които бихме могли да използваме като фактори, за да оценяваме риска, като в случая за тази конкретна тема, за този конкретен метод, ние ще няма да използваме образованието. Защото образованието е качествен признак, а както казах, този метод работи само с количествени фактори. Сега, и самия метод, не съм ви казвал още как се казва, самия метод се нарича дискриминантен анализ. Сега, намира се в Analyze, Classify, Discriminant. Сега, защо е в Classify? Защото тази задача, вземане на решение в условия на риск, обикновено в англоязичната литература е позната като класификационна задача. Нарича се класификационна задача, защото имаме класове. В случая имаме два класа. Единият клас е добри кредити, другия клас е лоши кредити. И ние трябва да изградим модел, с чиято помощ да предсказваме дали съответният клиент ще попадне в единия клас или в другия клас. И затова е останало името класификационна задача и затова е Classify. Така че избираме Analyze, Classify, Discriminant. Сега, Grouping Variable, това е признак, който отразява риска. Previously Default. А съответно, Independent, както казах, слагаме само количествени фактори. Така че тук нареждаме всички, без последните три. Образованието не го използваме, защото е качествен фактор. Сега, когато сме избрали признака, който отразява риска, трябва да му зададем диапазон. Принципно, дискриминантният анализ може да работи с признаци, които имат не само две разновидности. Т.е. може да работи и с признаци, които има 3, 4, 5 разновидности, но винаги трябва да зададем най-малката и най-голямата стойност. В случая най-малката стойност е 0, защото тези, които са 0, те са кодирани с 0, а тези, които са Yes, са кодирани с 1, така че записваме минимум и максимум 0 и 1. И още нещо важно. Както миналия път, имахме една предварителна стъпка на факторния анализ, преди да започнем самия анализ. Така и тук също имаме една предварителна стъпка. И тази предварителна стъпка е свързана с това, ние да видим дали всички тези фактори, които сме сложили, са подходящи за анализ. Тоест, дали всички фактори достатъчно добре разпознават или разграничават двете групи. Защото ако има такъв фактор, който не разграничава двете групи, няма смисъл да го държим в анализа. Той нищо не ни помага. Така че, за да направим тази предварителна стъпка, натискаме бутона Statistics и в бутона Statistics избираме всички опции в Descriptives. Има един правоъгълник Descriptives и вътре избираме и трите опции, които са там.
Така че даваме, след като сме ги избрали и трите, даваме Continue, даваме OK и започваме да гледаме резултата. Това, което виждаме най-напред, е, че имаме 700 човека в този, т.е. имаме, извинявам се, 850 човека, от които 150 са липсващи. Те нямат стойности на резултативната променлива и имаме 700 човека, които са с пълния набор от стойности. Така че, когато се изгражда модела, той ще се изгражда на базата на тези 700 човека. Останалите 150 просто ще бъдат игнорирани. След това виждаме средните стойности на всеки един от факторите, които сме заложили в модела, отделно за двете групи. Т.е. за тези, които са добрите кредити и за тези, които са лошите кредити. И примерно виждаме, че тези, които са добрите кредити, са на средна възраст 35 години и половина, лошите кредити са на средна възраст 33 години. Съответно, тези, които са добри кредити, средно 9 години и половина работят при последния си работодател, лошите кредити работят 5,2 години средно при последни работодатели и така нататък. Така че тук имаме едно описание на двете групи по всички тези фактори, но това, което е важно в случая, е да видим дали има или няма значимо различие. Тоест, дали всички тези фактори достатъчно добре разграничават двете групи. И така, това става със следващата таблица, която е Test of Equality в Group Means. Както виждате, тази таблица завършва с равнище на значимост. И разбира се, тук вече сте вие на ход. Всички признаци ли достатъчно добре разграничават двете групи? Има ли признаци, които не разграничават? И така нататък. Ако има, кои са тези? Слушам ви. Нали виждате всички таблицата? Би трябвало да я виждате. Екранът е шернат. Добре, значимостта по всички признаци, освен household income in thousands, е 0. Mm-hmm. Което ще рече, че са адекватни и значими за нас. Добре, т.е. само household income не разграничава групите, тъй като, освен че другите са нули, това е на всичко отгоре над 0,05, нали така? С малко, но отгоре. Така че в случая дохода на домакинствата не разграничава добре двете групи и съответно трябва да бъде махнат от анализа. Така че повтаряме още веднъж Analyze Classify Discriminant и Household Income просто го връщаме обратно в ляво. Даваме пак ОК, защото освен тази проверка за равенство на средните, виждате вече останаха 7 фактора и всички достатъчно добре разграничават, има още една проверка, която е проверка за равенство на дисперсиите, само че тук е наречена Box Test of Equality of Covariance Matrices, но се има предвид също проверка за равенство на дисперсиите и резултатът от тази проверка е важен, защото по-нататък анализа се провежда по различен начин, в зависимост от това дали приемем нулевата хипотеза или алтернативната хипотеза. Равнището на значимост е във втората табличка, която е заглавена Test Result. Най-отдолу има равнище на значимост, което е 0, което какво ни казва? Нула. Коя хипотеза приемаме при равнище на значимост 0,0,0? Първата. Първата е... Коя е първа, коя е втора? Нулева алтернативна?
Алтернативната. Алтернативната, добре. Следователно, приемаме, след като алтернативната, значи има разлика в дисперсиите. Нали? Нулевата е, че няма разлика, че дисперсиите са равни. Алтернативната е, че има разлика. И този резултат вече е важен, защото от тук нататък анализа се прави по различен начин, в зависимост от това дали дисперсиите са равни или различни. Така че сега за трети път ще изберем Analyze Classify дискриминантен анализ и започваме настройките по бутоните. Най-напред бутона Statistics. Ние преди малко избрахме първите три опции в правоъгълника Descriptives. Сега избираме тези, които са в Function Coefficients. Избираме и двете. И Fisher, и Unstandardized. Така че това го правим в бутона Statistics, даваме Continue и отиваме в бутона Classify, където трябва да направим няколко неща. Сега, първо, имате правоъгълник, озаглавен Prior Probabilities, т.е. априорни вероятности, и има две възможности. Едната е да изберем равни априорни вероятности, втората е да изчислим априорните вероятности от размера на групите. Сега и тук това разграничение е много важно, но това е първото разграничение, което е свързано с различното приложение на метода. Избираме едната опция, когато прилагаме метода за вземане на решение в условия на риск, а другата опция избираме, когато прилагаме метода за изследване на връзки. Защото това, дали ще изберем All Groups Equal или ще изберем Compute from Group Size, зависи от това дали ние работим с представителна извадка или с непредставителна извадка. Защото ние сме си говорили с вас в статистика втора част, че представителните извадки възпроизвеждат структурата на генералната съвкупност. Тоест, ако ние имаме представителна извадка, няма проблем да изчислим тези априорни вероятности от размерите на групите. Защото размерите на групите сравнително точно ще ни отразят структурата на генералната съвкупност. Ако обаче работим с непредставителни извадки, тогава по-безопасното решение е да изберем първата опция. Всички групи да имат една и съща априорна вероятност. А тъй като когато вземаме решение в условия на риск, данните, с които работим, обикновено са непредставителни. Когато една банка трябва да реши дали да даде кредит на някой клиент, тя работи с данни на всички минали клиенти, само че тези минали клиенти не са представителни извадка. Или банката не е теглила лотария и да отиде при някого и да каже, бе, ти попадна в моята лотария, дай ще ти дам кредит. А е станало точно обратното. Всеки отива и иска кредит от банката. Така че тук нямаме изобщо представителност. Така че обикновено, когато използваме метода за взимане на решение в условия на риск, ние, така да се каже, по дефиниция работим с непредставителни извадки. И обратно, когато използваме метода за изследване на връзки, се допуска, че ние правим това върху някакво изследване, което сме провели, което сме планирали и реализирали като представителна извадка. Така че, в случая, тъй като използваме метода за вземане на решение в условия на риск, ще изберем All Groups Equal, а съответно, в следващия пример, когато използваме същия метод за изследване на връзки, ще вземем Compute from Group Size. Сега, Use Covariance Matrix. Тук избора дали да бъде Leading Group или Separate Group зависи от това дали дисперсиите в групите са еднакви или различни. Т.е. нашия избор тук зависи от резултата, който току-що получихме с теста на бокс. Нали? Ние казахме, че дисперсиите са различни. Това получихме от алтернативната хипотеза. Когато дисперсиите в групите са различни, тогава трябва да изберем Separate Groups. Ако бяхме получили нулевата хипотеза, че дисперсиите са равни,
тогава си остава within group, но тъй като ние установихме, че дисперсиите са различни, променяме и избираме separate groups. Така, другото изключително важно нещо, което трябва да изберем, това е summary table. Значи summary table е опция, която е най-важната опция и целият анализ в крайна сметка се свежда до нея, когато вземаме решение в условия на риск. Когато обаче изследваме връзки, това е нещо, което по никакъв начин не ни е нужно. Така че тук отново имаме това разграничаване. За тази конкретна познавателна задача, вземане на решение в условия на риск, използваме опцията Summary Table. Когато използваме същия метод, но за изследване на връзки, изобщо не използваме Summary Table. Добре, казва ми, че имаме още 10 минути, но ми предлага да ми добави още 40, така че сега ще продължим докъдето е смислено и след това ще направим почивката. Няма да се ограничаваме само до тези първи 40 минути. Сега, тук имаме още една опция, която е Case-Wise Result. Тази опция Case-Wise Result не е задължително да се слага, но тя е много добра, защото чрез нея можем да си обясним целият механизъм на анализа. Тоест, когато вие реално правите анализа и трябва да взимате решение в условия на риск, тя не ви помага, но в случая аз се слагам само така с педагогическа цел, защото тя много добре ще ни илюстрира накрая какво сме направили в целия анализ. Но за да не ни показва всички 700 на екран, аз ще го огранича до първите 20 реда. 20 реда са ни напълно достатъчни, за да разберем какво точно се случва с този анализ. Така че това са настройките, които сега с вас ще направим. Даваме Continue, даваме OK и започваме да разчитаме резултата, като тези таблици, които вече ги видяхме, ще ги прескочим и отиваме директно на summary of, т.е. резюме на каноничната дискриминантна функция. Сега, и тук отново трябва да направим един Word документ, един празен doc файл, който да използваме за като бяла дъска. Така, сега, какво представлява по принцип този метод? Този метод отново стъпва на познатата ни линейна регресия. Тоест имаме модел, който е A плюс B1 по x1 плюс B2 по x2 и плюс и така нататък, колкото са факторите, толкова събираеми. Само че, когато е линейна регресия, ние пишехме обикновено y равно на, т.е. резултата функция от факторите, а тук пишем едно d равно на. А това d е така наречената канонична дискриминантна функция, което е изкуствена величина. Това не е някаква величина с реален смисъл, това не е някакъв конкретен признак, а една изкуствена величина, която ще видим по-нататъка как се използва, защото, както казах, едната част от задачата е да направим модел, а другата част от задачата е да направим правило, т.е. да създадем правило, по което, като изчислим някаква числова стойност по модела, то да ни каже какво решение да вземем. Така че ние тук ще получим някаква такава абстрактна величина, изкуствена величина, която няма да има съдържателен смисъл, няма да може да интерпретираме, но тя ни е важна, защото чрез нея ще изградим правилото за вземане на решение.
И така, това, което виждаме тук, две таблички, но ще започна първо с втората табличка, която е Wilks Lambda. Тази таблица всъщност, макар че се казва Wilks Lambda, изпълнява едно предназначение, което ние вече сме го имали с вас и сме го коментирали при обикновената регресия. И то е, че ни показва дали модела е адекватен или не е адекватен. Отново има равнище на значимост, така че слушам ви. Адекватен ли е модела или не е адекватен? Ами, щом равнището на значимост е 0, значи не е адекватен. Значи е адекватен, защото е по-малко от риска за грешка, приема алтернативната хипотеза, т.е. има адекватност. Добре. Така че тази таблица Wilks Lambda ни показва, че моделът е адекватен, т.е. може да продължим нашия анализ по-нататък. Ето тук вече пък имате таблица, в която имаме каноничната корелация. Т.е. това пък е нещо, което също го имахме при линейната регресия, само че се наричаше също по друг начин и там се наричаше множествен коефициент на корелация. Тук се нарича канонична корелация, но щом е множествен този коефициент, това означава, че той ни показва силата на връзката между тази канонична дискриминантна функция, тази изкуствено създадена величина и всичките 6 фактора взети заедно. Така че тук имаме една корелация, която е някъде около средата, 0,534, която ни показва колко силна е връзката между каноничната дискриминантна функция и всички фактори, включени в модела. Така, малко по-надолу има една друга таблица, която е наречена структурна матрица, където пък са корелациите на всеки фактор по-отделно. Така че ние, когато правихме обикновената регресия, имахме множествени коефициенти и частни коефициенти. Тук имаме аналогични измерители, само че са наречени по друг начин. Каноничната корелация всъщност е множествения коефициент, а тези коефициенти в структурната матрица всъщност са частните коефициенти и те ни показват съответно силата на връзката между всеки един от факторите и тази канонична дискриминантна функция. Като виждате, че тук факторите са подредени в намаляващ ред по абсолютна стойност. Тоест, тук знака плюс или минус само показва посоката на връзката, но силата се определя от абсолютната стойност на коефициента. Така че в случая, когато говорим за подреждане, гледаме само абсолютната стойност. Така че най-силно корелира с тази канонична дискриминантна функция отношението дълг към доход. Тоест, това дали имате, дали малка част от вашите доходи отиват за изплащане на дългове или голяма част, очевидно корелира с риска. По същия начин, другите фактори, това са колко време работите при последния работодател, какъв дълг имате по кредитни карти и така нататък, най-слабо корелира съответно възрастта. Така че виждаме силата на връзката на всички фактори взети заедно с резултата и виждаме силата на връзката на всички фактори, всеки фактор, извинявам се, на всеки фактор по-отделно и резултата. От тук имате още две таблици. Едната таблица е със стандартизираните коефициенти на каноничната дискриминантна функция, а другата таблица е с нестандартизираните коефициенти на каноничната дискриминантна функция. Сега, тук първо стандартизираните. За какво се използваха стандартизираните коефициенти? Какво беше тяхното предназначение, когато имахме обикновената линейна регресия? Питам, защото и тук предназначението е същото. За какво използвахме стандартизираните коефициенти?
Ние по същия начин го коментирахме това нещо и миналия четвъртък, когато говорихме за факторни анализи, когато казахме, че съответно при стандартизирани стойности коефициентите в регресионния модел са числово равни на стандартизираните коефициенти, а те ни показват какво. Нали сте тук, да? Тук сте. Добре.